Скопие почетоха паметта на над 7000 евреи, депортирани преди 75 години към нацисткия концлагер Треблинка. За първи път в споменателната церемония участва и български министър-председател. Бойко Борисов поднесе венец на паметника на загиналите македонски евреи и подчерта, че българският народ скърби за тях. Той припомни, че по времето на тези събития България е получила от нацистка Германия правата за административно управление на територията, но не и възможността да направи свои граждани всички живеещи в нея. На евреите от тези земи е било забранено да получат българско подданство и те остават под юрисдикцията на нацистките власти. Разбира се, ние много скърбиме. Затова и днес сме тук, защото всеки човешки живот, всеки, който е пратен да изгори в лагерите, не трябва да забравяме. И всичко това да остане в историята, никога да не го забравяме, разбира се, но да не допускаме политиците такива грешки. Ако, пази Боже, допуснем пак подобни събития, значи сме много глупави и носим отговорност и сегашните политици. Присъствието на председателя на Съвета на Босна и Херцеговина Денис Виздич, вице-премиера на Румъния, външния министър на Полша, беше определено от македонския премиер Зоран Заев като исторически жест. Никогаш да не забравиме, що се случи тука пред 75 години. Историята се повторува само за оние, кои што стануваат слепи на минатото. Ние нема да бидеме слепи. За това се обяви и българският премиер Бойко Борисов, който припомни, че само преди 20-тина години Балканите отново са били свидетели на кръвопролития. Смисъла, освен да изкажеме своя поклон, скръб към убитите, е да изведем и изводи. Да разбереме, че на Балканите трябва да градиме, да работиме заедно. Именно инфраструктурната свързаност е била и основната тема на провелите се след церемонията тристранни разговори между премиерите на България, Македония и Босна и Херцеговина.